Не така да следва, Не така, баба, не така. Виж. Тървеш. Виж ми заедно. Така и кумовите гостите, заповядайте в залата, желайте гостите. Добре. Къде ще сяда? Само една. Уважаеми кумове, родители и гости, днешният ден е празник. Антоанета Георгиева и Николай Живков заявиха, че желаят да сключат граждански брак. Няма законни пречки за сключването на този брачен съюз. Изпълнени с любов, с вяра и надежда един към друг, вие, драги младоженци, прекрачихте този брак, за да потвърдите взаимната си любов и желание да създадете семейство. Преди да подпишете вашия брачен съюз, моля устно и писмено пред мен като длъжностно лице, пред вашите кумове, родители и гости, да потвърдите съгласието си. Антоанета Георгиева Делчева, вземате ли за свой законен съпруг Николай Живков Недев? Николай Живков Недев, вземате ли за своя законна съпруга Антоанета Георгиева Делчева? Драги кумове, убедени ли сте, че младоженците се познават добре и по собствена воля встъпват в този брак? Скъпи младоженци, пръстен се мени за обич, пръстен се мени за вярност. Както е безкрайно валът на тези пръстени, така безкрайен да бъде и вашият стремеж един към друг. Носете ги с много обич. С този пръстен те вземам за моя съпруга и ти давам цялата си обич. С този пръстен те вземам за мой съпруг и ти давам цялата си обич. Венчайте се да създадете здраво и щастливо семейство, с любов да зачевате децата си, с любов да ги отглеждате и възпитавате. Драги младоженци, отпийте от виното и нека на всяка годишнина от този ден си спомните мига, в който си подадохте ръце. Нека никога не гасне обичта ви, нека не остарявате един за друг. Бъдете здрави и с първата брачна целувка виното да разпалва у вас вечния огън на любовта. Целунете се.
Николай Живков. Виолета. Съгласно правомощията ми дадени от закона, от днес пред държавата ви обявявам за съпруг и съпруга. От човека природата е вложила потребността да има любим другар, дом, деца. В живота на всеки човек, на всяко семейство се редуват празници и делници. Радостите делете, те ще ги укрият, но разделите и трудностите. Така те се понасят по-леко, когато имате до себе си работа доверен и любим другар. Създайте си, мили съпрузи, един малък свят за двама, и не допускайте чувствата ви да бъдат наранявани. За да бъде щастието ви по-пълно, не забравяйте тези, които ви дариха с много любов и грижи, вашите родители. Драги родители, честита ви радост, приемете с топлина и разбиране младото семейство, предайте им своя богат житейски опит и мъдрост, за да изградят едно здраво, щастливо семейство. Драги кумове, вие сте новите сродници на младото семейство, бъдете здрави и станете свидетели на много радостни събития от техния живот. Мили съпрузи, поздравявам ви и ви желая във вашия дом да се настани благополучието, обичта и нежността. Честито и на добър час в семейния живот! Зад вас. Наглас. Айде, вътре. На стадионе. По-нагоре.